Традиционните испански и френски ястия изкушиха учители и ученици в голямото междучасие днес. Това е поредната кулинарна изложба, която има за цел да събере средства за училището. С цел благотворително, за да съберем средства за френско-испанския център в училище, тъй като дълго време не се поддържа и в момента не е в състояние за използване. Искаме да съберем пари и да го обновим. Всички ястия са приготвени от учениците от испанските и френските паралелки. Ние приготвихме целувките, но от нашия клас има други хора, които са готвили. Едно момче направи селска торта, а другото момиче направи ябълков пай, който изглежда много апетитно. Има много мафини с шоколад, с орехи. Гастрономическите изкушения се предлагаха на символичната цена от 1 левче. Виждам, че са се подготвили с френска и с испанска кухня много добре. Изцяло наистина е тяхна и затова виждаме, че както владеят езиците, така владеят и тайните на готвенето. Че са изкусни кулинари показа и факта, че приготвеното бе уметено за минути.